Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как успешно може да направите модел от макраме с четен брой маниста. В нашия случай манистата в този модел са 12 маниста наред. Всеки модел от макрамето може да бъде направен по този начин и ще изглежда на 100% като модел от макраме. Само че ние ще го направим с маниста. Ето тази гривна е с размери 15 мм в ширина и 140 мм в дължина. Това е модел за цветя, модел от рози. Ако искате да разберете как може да направите този модел, гледайте видеото. Ще има интересни неща, които може да научите. Сега ще ви покажа материалите, които съм използвал. Това са манистата. Виждате, Милки Делика 11.0. Това е конец за шиене на маниста, който е с размер на дебелина 0,30 мм. От този конец ще използваме 9 двойни нишки, които ще подредиме по този начин. Тук съм написал номера на всеки конец и манистата, които ще трябва да заредите на всеки конец. В самото видео ще оставя линк за това да видите, да знаете кой конец как трябва да бъде зареден. Значи аз съм ги заредил моите маниста и диска е готов за работа. В отделно видео съм ви показал как е добре да бъде направен вашия диск с този пластмасов протектор. Ето го. Много ще облегчи вашата работа, когато го имате. И разбира се, това е джаджата, с която ще държи опъната нашата работа и на нея ще закачим съответно работна тежест, предвидена за нашия диск. След като сме готови по този начин за работа, можем да започнем
самото действие, като ще ви обърна внимание на някои особености на този модел, когато се работи с четен брой маниста. В случая основният модел ще бъде от 12 маниста, които ще изпускаме на ред. Ето го моя диск. Заредил съм го с маниста. И сега ще започнем работа. Преди да започнем самото сплитане, ще сложа ето тази джаджа, която в друго мое видео съм ви показал как можете сами да си я направите. Много е важна тази джаджа, без нея няма как да работите. Тежестта, която съм подготвил за моя диск, е 43 грама. Слагам я в тази кутийка и закачам на джаджата и така ще продължим работата. Сега правиме първоначалното заплитане само с кабелите, ето по този начин. Сплитаме отдолу, нагоре и обратно. След като сме готови с сплитането с всички кабели, аз разпределям кабелите по цялата ширина на диска. Просто правя подреждане на кабелите, за да ми е по-лесно да следя кои са работните нишки. Ето това е начина, по който разпределям нишките и сега започваме работата по самото изпускане на манистата. Сега, понеже ще работиме с четен брой маниста, 12, ще започнем работния процес малко по-различно, отколкото когато работим с нечетен брой. При работа с четен брой нишки, тези два кабела и тези два кабела в самото начало няма да работят. Тя ги пропускаме. Започваме работа с ето тази нишка. С нишките, които са от долната страна на диска, ще започнем, от тях ще изпускаме манистата. Започваме работа, като изпускаме 2 маниста.
Внимаваме, всеки кабел затваря по едно манисто. Минава само през едно манисто. С последните два кабела, отдолу и отгоре, правим сплитане зад последното манисто, за да можем да го задържиме в реда. И така продължаваме с следващите кабели работата си. Сега ще изпуснем 4 маниста. Затваряме последното манисто и сплитаме само с кабелите. Продължаваме с следващия ред. Изпускаме 6 маниста. Самото начало, заплитането е най-сложно, най-трудно се прави и е най-бавно. Затова трябва да бъдем много внимателни и да работиме прецизно. Продължаваме да работиме. Сега ще изпуснем 8 маниста. Хубаво е да си помагате с пръста да притискате манистата, за да могат хубаво да легнат в местата си. Самото начало няма да бързаме. Ето тук виждам, че съм допуснал грешка. Сега ще върнем движенията, за да мога да се поправя. Минал съм 2 маниста с един кабел, което е недопустимо. Трябва да минаваме всяко манисто с по един кабел.
Както виждате, много трябва да се внимава, докато не започнем самия базов модел. Когато го започнем, много по-лесно и бързо ще можем да работим. Леко притискаме, за да се наместят манистата. Продължаваме да работиме. Сега ще изпуснем 10 маниста. С дясната ръка кабела го държиме с пръсти, за да можем да правим коригиращи движения, когато се налага. Хубаво е, когато затваряме всеки ред, това е с този последния кабел, да го правим с леко кръстосано движение, съвсем леко притягаме целия ред от маниста и я поставяме в съответния слот. Притискайте редовно вашата вече готова работа, за да могат хубаво да прилегнат манистата. Продължаваме да работим и сега ще завършим самото заплитане, като изпуснем 12 маниста. Когато завършим този ред, ще направим преходните движения, с които ще започне самия базов модел. Тези движения са много важни и трябва внимателно да следите, за да не се допусне грешка. Приключваме реда и леко пристягаме целия ред от маниста, които сме изпуснали.
И сега е една много важна част, преходната част, с тези два кабела. За да направим преходната част, започваме с този кабел. Това е кабела, от който ще трябва да изпускаме маниста. Както виждате, този слот е оставен свободен. Този слот ще го оставяме винаги да бъде свободен, докато не приключим цялата работа. Сега ще разберете защо. Заемаме го този слот. От този кабел започваме базовия модел, като изпускаме всеки път по 12 маниста. Този кабел заема тази позиция в ляво и ще бъде следващия ред, следващия кабел, от който ще бъдат изпуснати маниста. С този и този кабел правим сплитане само с кабелите. По този начин ще направим лявата част, в която да започват манистата да се подреждат. Тук сплитахме за десния ръб, тук сплитаме за левия ръб. Взимаме този кабел и започваме базовия модел, като изпускаме винаги по 12 маниста. Значи не е проблем, когато изпуснете по-малко или повече маниста, винаги можете много лесно да коригирате това нещо. И започваме да сплитаме вече базовия модел. Виждате, този слот ще го оставим отново свободен, като не завършим цялата плетка. Този слот остава винаги свободен. Тук тези слотове, които съм оставил свободни, всеки може по собствена преценка да подрежда кабелите. Аз съм ги оставил тук да бъдат по двойки кабелите, просто ми е по-лесно. Така по-лесно следа и по този начин не забравям, че тук този слот трябва да го оставя свободен. Ето, затваряме последното манисто и сега плетем само с кабелите. С последния кабел просто леко притягаме по диагонал целия ред, който сме направили. Притискаме нашата работа, за да се подредат манистата. Сега взимаме ето този кабел и него го качваме в слота, който трябва да ни остане винаги празен. Така.
Това ще е най-често повтарящото се за вас движение. Качваме го тук, от тук спускаме вляво. Сплитаме с тези два кабела, за да получиме хубав ляв ръб на нашата плетка. И сега взимаме от този слот, който винаги ще ни бъде свободен, и спускаме 12 маниста. Да речем, аз сега няма да ги броя, ще спусна повече маниста, за да видите, че няма проблеми. Просто когато се внимава, ако сте спуснали повече маниста, те ще остават и вие ще си ги върнете на самия кабел. Тук просто не забравяме, че този слот винаги трябва да бъде оставен свободен. По този начин продължаваме да работим, докато не похарчим почти всички маниста. Така както започнахме самото начало, ето сега трябва да затвориме последното манисто. Ето тези маниста са повече, 3 маниста повече съм пуснал, просто ги връщам. И затваряме само с кабелите, за да оформим десния ръб. Лекичко притискаме, за да се подредат манистата и продължаваме по същия начин. Ето тези 4 движения. Трябва да ги запомните. Трябва да ги направим преди да започнем да изпускаме маниста. И така, аз не ги броя манистата, когато ги спускам. Обикновено изпускам по повече маниста и от които маниста останат, ги връщам на конеца, но модела, зная, че този модел е от 12 маниста. И тук оставяме този слот да си бъде свободен. Хубаво е да прецените тежестта, която ще се сложи. Трябва да успеете достатъчно точно да сложите подходящата тежест. Ето тези маниста са в повече. Връщам ги на конеца. Самата тежест не трябва да провисва ето така надолу. Значи трябва да намалите тежестта. Ако самата ви работа стои ето така качена,
над ръба, трябва да я увеличите. Просто тежестта наистина е важна, за да може да работите без да имате проблеми. Продължаваме с базовия модел до момента, в който трябва да завършим. Стъпките са аналогични и близки с стъпките, които направихме, когато трябваше да заплетем нашия модел. Можете в самото начало, докато свикнете да работите с този вид техника, да не бързате да броите точно, когато изпускате манистата, но сами ще се убедите, че самия начин е достатъчно лесен. Бих казал, че е доста по-бързо се правят самите модели. Това може би е защото изпускаме в случая 12 маниста наред и кръстосваме само с кабелите, а не изпускаме от всеки кабел по едно манисто. Вече съм направил около 10 см от нашата плитка и в този момент намалявам моята тежест. Започнах да работя с 43 грама. Намалявам тежестта и в момента продължавам работа с 40 грама. Значи всеки от вас, като гледа как стои самата плетка, ако провисне, трябва да намали тежестта. Ако седи
ето така високо над този ръб, трябва да увеличи тежестта. Това всеки трябва да направи, като прецени как работи неговия диск. След като съм намалил тежестта, продължавам да работя по основния модел. Това, което до сега не съм ви казал, е кога правя и в каква позиция оставям диска, когато искам да почивам. Значи почивка правя на диска, когато работя по основния модел. В нашия случай, когато изпускаме по 12 маниста. Ето това е позицията, в която оставям диска за почивка. След като взема диска, знам, че трябва да направя 4 стъпки преди да започна да изпускам манистата. 1, 2, 3, 4. След като съм направил тези стъпки, изпускам манистата. Пак повтарям, това го правя само когато оставям диска за почивка, докато работя основния модел. Самото начало, когато правя заплитането, го правя наведнъж, както и сега, когато трябва да завърша плетенето, също не оставям диска за почивка, ами го правя наведнъж. В случая сега работя по последния ред от основния модел. С следващите редове ще завършиме изцяло сплитането с маниста. Сега вече ще започнем да изпускаме по-малко маниста. Вече на този кабел са ни останали 10 маниста, които ще изпуснем. И както виждате, сега затваряме
с този кабел последното манисто. Този кабел го качваме отгоре. Тези кабели в момента са неработещи. На този кабел имаме останали 8 маниста. И това е кабела, с който затваряме последното манисто. Този кабел го качваме отгоре. Така продължаваме нашата работа. Остава ни кабел, от който ще изпуснем 6 маниста. Ето с този кабел затваряме последното манисто. Остават ни още два реда, от които ще изпускаме маниста. Вече са ни останали 4 маниста, които изпускаме. Ето това е затварящия кабел. И правиме последния ред, от който ще изпускаме маниста. На нашия кабел са останали 2 маниста. Ето това е затварящия кабел. Сега това, което ни остава да направим е да направим 2 реда, като сплитаме само с кабелите. Продължаваме по същия начин да работим, но вече нямаме маниста, които да изпускаме. Кабела вече можем да го закопчаеме в слота и в момента да направим сплитане с всички кабели.
Трябва хубаво да опъваме кабелите, за да не се получава хлабав край. И по същия начин минаваме още веднъж. По този начин манистата са задържани стабилно и няма опасност да изпаднат. След като сме направили всичко това, срещу положените кабели правиме по един възел. Завързваме ги един за друг, за да може да се намажат с лепило и след това да монтираме крайните закопчалки. Ето, това получихме като краен резултат. Аз няма да свалям сега моята работа, докато не съм направил възлите и не съм намазал с лепило този край. В описанието на самото видео ще оставя още два модела с цветовата схема, които може да направите, гледайки това видео. Благодаря ви.